Ще имаме по-добри цени, по-добра услуга и по-качествено гориво. Така министърът на економиката Емил Караниколов мотивира предложението на правителството за създаване на държавна петролна компания, което беше подкрепено от депутатите на първо четене. Държавната компания ще може да притежава и поддържа складове за горива и да изгражда верига от бензиностанции, а нейн принципал ще е Министерството на економиката. На тези бензиностанции първата тяхна основна функция ще бъде ясно да се вижда как се формира цената. Възможността от данъчния склад до бензиностанцията. Министърът на економиката Емил Караниколов уточни, че правителството има 4-месечен срок за предоставяне на цялостната разбивка за това как ще функционира търговското дружество, което ще управлява бензиностанциите.